pick it up. Да, стой, да още там, няма проблем. Знаете ли пак мене щеш да отрепи? Това някъде отзад ли настрелят? О, шит! What the fuck? О, но... Толкова прави там, бе? Беше го ония Смайл Фокс. Ей там, какво ли? И как се е качил там? Вземи семью. Как са качели тия отгоре? И нямаш така. Това е смок. Още един има. Bravo, nice job, guys.
Не аккумулятор, гранат. Не, не, инсиндиарито, ето метна го и нищо не стана. Как минат преди...